Здравейте хора, познайте днес какво е. Днес е бъдни вечер, 24 декември 2016 година. И днес е време да анбоксна най-накрая да анбоксна моя MacBook. И това видео ще е изцяло дедикейтнато за анбоксинг и разглеждане на моя MacBook, защото обожавам анбоксинг видеа. И най-накрая чаках вече 24-ти, както си обещах, удържах и не го отворих. И в момента той е тук пред мен, опакован в ето такава златна хартия. И просто много, много време чаках и най-накрая ще го отворя. Предлагам да не говоря повече и да се пренесем към разопаковане. Ето как изглежда MacBook-а, хора, опакован. И просто коледните подаръци, както се опаковат, избрах да е в златна хартия, защото естествено Apple продуктите го заслужават. Просто има една лепенка за Коце, защото подаръците бяха оставени под телхата и братовчетка ми да не обърка нещо, че е за нея, и бяха написани всичките подаръци. Сега предлагам да го разопаковаме от задната страна. Подготвил съм си ето това ножче, с което ще анбоксвам. Та ето го MacBook-а, хора. Ето това му е кутийката. Отгоре има само MacBook. Предлагам най-накрая да го анбоксваме, защото вече нямам никакво търпение. Долната част е отворена, хора, вижте. Омага, нямам думи. Най-накрая го анбоксвам. Нека обърнем. Да махнем и тази, и това фолио. И сега моментът, който аз отдавна чакам. Анбоксинга! Омага! Вижте го! Яс! Хора! Омага, той е мой! What the fuck? Яс! Ще го дигнем. И първо ще ви покажа какво има в кутията, защото не знам дали някого го интересува, но ето вижте какво има в кутията. Тук има Apple книжчици, в смисъл как да го използваме, Apple стикери и доколкото знам такова зачистене на лаптопа. Мирише уникално, хора, обожавам миризмата на нова технология. Това са просто някакви книжчици, които ще оставя на страна. Това са Apple стикерите, които всеки иска и харесва. И това е микрофибърна кърпичка, която е с логото на Apple. Ето тук, не знам дали виждате, едва ли виждате, но ето тук има бродирано лого на Apple. Следващото нещо, което е в кутията, е късото зарядно, което е ако ти е по-наблизо контакта, ако не, има удължител, който ще ви покажа след малко. Ето тук се включва това, което е за контакта. Просто го пъхате и се включва. Сега да махнем пластика, хора. Ето го и това, после ще го махна. Това е MagSafe Charger, между другото. И ето тук е тухличката, която се пъха в контакта за късото зарядно. А това е дългия кабел, който ето как изглежда. Няма да го разопаковам него, просто ще го оставя в кутията. И сега е време за клоусъп за това. От лявата страна имаме MagSafe Charger, два Thunderbolt порта, USB и Headphone Jack. От дясната страна имаме USB, SD Card Reader и HDMI. И сега да го отворим, хора. Ето го. Най-накрая. Вижте го какъв е красив. To use English for the main language, press the return key.
Понеже някой ме беше помолил в коментарите да запиша сетъпа, ето заповядай, надявам се да се радваш и да ти харесва. Уникално съм щастлив, вижте го, в момента съм на OS X L Капитан, трябва да го апдейтна досиера, иначе всичко е наред. Тук се оплаших малко за немската клавиатура, защото вижте, тези две букви трябва да са тези две точки и тези точки, но просто е това, защото е от Германия, а не от Америка или от UK. Го сетнах на английски, всичко работи перфектно, уникално съм щастлив. В момента видях тук System Preferences и тук видях Software Updates и мога да го апдейтна, ще го апдейтна след малко на Mac OS Sierra. Просто уникален е. Това е Force Touch тракпада, който като натиснете по-силно, прави различни неща и е много приятен за пипане. Тук ми е прехвърлило даже ремайндерите от телефона и от таблета, защото свързах си акаунта към него и всичко е в едно и е уникално, като всичко ти е на едно. Сега ще изтегля някои апликации и ще го апдейтна до macOS Sierra. Това е MagSafe 2 или чарджера с магнит, който не може да се изключи лесно, ако го дърпате по нормалния начин, но ако го дръпнете или се спънете в него нагоре или надолу, се измъква лесно и е много удобен. Това е светещата клавиатура, която може сами да контролирате, но когато навън е по-светло, сама се изключва. Едно от любимите ми неща на лаптопа е светещото лого на гърба на лаптопа. Това просто е запазена марка на Apple и крещи Apple. Хора, надявам се анбоксинга много да ви е харесал и просто, да, не знам, уникално ми беше, уникално чувството да разопаковам нещо, което чаках толкова време да разопаковам. Просто сега ще си го ползвам, от тук нататък ще мога да си го ползвам, ще изтегля Final Cut Pro и ще мога да обработвам на Final Cut Pro. Чувството да анбоксваш Mac продукти винаги е неописуемо хубаво. Това ще е от анбоксинга за днес, надявам се да ви е харесало. Много от вас питаха за ревю и какво имам на iPad-а си, what's on my iPad. И може би скоро ще направя и такова видео, защото вече мога да го свържа и да снимам екрана на устройствата си на MacBook-а, за да изглежда по-професионално, а не да го снимам с камерата. Затова скоро може да видите и такова клипче. Та така, това ще е от мен за днес. Надявам се анбоксинга да ви е харесал, да съм ви помогнал, ако някой не знае какво има в кутията на MacBook-а. И просто satisfying разопаковането. Мен любимата ми част винаги е да разопаковам неща. Така че надявам се и на вас. И това ще е от мен за днес. Peace!